Покажете фон бара. Въведете номер чрез бутоните или клавиатурата на компютъра. Ако номерът е записан във фонбук, името се показва автоматично. Натиснете бутон Dial, за да започне набирането. Изчакайте, докато отговорят на повикването ви. По време на разговор можете да регулирате микрофона и слушалката. Можете да задържите връзката, като пуснете избрана мелодия. Можете да направите запис на телефонния разговор. Натиснете бутон Cancel, за да прекъснете връзката. Всички успешни разговори се съхраняват в папка Журнал. Тук можете да намерите дата, продължителност и цена на проведените разговори. Изберете записания разговор, за да го прослушате. Използването на PC телефон е лесно и евтино.